и войни. Оплетен от сурова волска кожа, понякога снабден с метален накрайник, той е представлявал смъртоносно оръжие в ръцете на опитен боец. Скоростта, която набира края на бича и резкия удар, са били в състояние да поразят противник или животни от дистанцията на неговата дължина. Набраната вълнообразна скорост към върха му при опитен замах трещи със силата на грамотевичен изстрел, подплащайки коня на противника или преследвания звяр. Ловкият замах може да обезоръжи и повали противника, да респектира или разконцентрира вниманието.